аз съм Боян Захаринов, на 21 години, от София. Следвам в Нов български университет, кино и телевизия, трети курс. Аз се занимавам предимно в момента с образованието ми. Занимавал съм се и продължавам да се занимавам с народни танци от 12 години вече. От скоро време се занимавам и с музика, или поне се опитвам, но за сега е само хоби. Що уча кино и телевизия? Що не се замислих първата година? Запалих се по киното, защото много пъти покрай танците сме участвали в различни предавания и концерти, на които съм наблюдавал операторите, нали, работата. Забелязал съм, че да се занимаваш с това е динамична дейност. Аз търся точно това в живота, да има динамика, да има повече общуване с хора, да работя с хора и е забавно. Въпреки че уча кино и телевизия, откровено да си призная, чувствам се по-добре пред камерата, отколкото зад нея. Реших да участвам в конкурса Мистер Нов български университет, главно защото това е нещо ново за мен. До сега не съм участвал по такива кастинги от този вид. И мисля, че това чрез този конкурс ще изживея една хубава емоция, която ще ми остане спомен за напред. Ами в момента отново продължавам да танцувам от няколко месеца на фитнес, когато има време. Ами едно от най-важните ми качества, които смятам, че притежавам, е огромния позитивизъм, който нося към живота, към всичко. И обичам да го предавам това на хората и се надявам дори да не ги победя, поне малко да заредя хората, с които ще се запозная, ще се срещна, които ще ме видят на този конкурс с малко от моята енергия, която е позитивна и те да я възприемат наистина добре. Здравейте, аз съм Моника, а до мен е Боян, нашият участник в конкурса Мис Мистер Нов български университет 2012 година. Здравей, Мони, здравейте! Готов си да разбереш какво ще бъде твоето първо предизвикателство? Има и предизвикателства. Да, така всеки един участник има. В визитата си спомена, че играеш народни танци от 12 години. Да. Започва ли да подозираш вече така? Може да бъде предизвикателство? Имам някакви подозрения вече. Добре, нека да видим. Изненадан ли се чувстваш? Ами определено да. Сега ще облечем тези хубави български носи и ще изиграем едно дунавско хоро.